Кажи не за свободата си. В натоварения ритъм на ежедневието, ние забравяме за себе си. Границите са невидими линии, които защитават нашето емоционално, физическо и ментално благополучие. Когато не залагаме ясни правила, стресът и изтощението навлизат в живота ни. Често се чувстваме претоварени, като губим времето си за мечти и почивка, но реалността е, че поставянето на граници ни връща силата да избираме с уважение към себе си. Постъпките са прости, но изискват смелост и постоянство. Осъзнайте какво ви натоварва и комуникирайте нуждите си ясно. Спазвайте своите граници и почивайте, когато тялото ви вика за помощ. Физическата грижа, добрият сън и моментите за медитация могат да възстановят енергията ви. Помнете, няма по-голяма свобода от това да кажеш не, както казва Уейн Дайер. Малките стъпки към създаването на лични граници водят до по-здравословен, щастлив живот. Отдайте време на себе си, поставете ясни граници и възстановете вътрешната си хармония. Започнете днес. Инвестирайте във вашето благополучие.